Здравейте, аз съм Ирис. Добре дошли в видеото за завършването на първия стълб на метод Ирис – арт-терапия в движение, създаден от ерготерапевта Иринка Ламбова-Христова. Метод Ирис е интегративна система в ерготерапията, която обединява изкуство, движение, емоционална регулация, функционалност и личностно развитие. Аз самата Ирис съм създадена по рисунка на Иринка Христова, а по-късно бях анимирана, за да се превърна в представящ образ на метода и на YouTube канала, който споделя това пътуване. Днес завършваме първия стълб на метод Ирис – арт-терапия в движение. Този стълб е пространство, в което изкуството среща тялото, въображението и емоцията. Тук изкуството не е просто образ, то се превръща в преживяване, във вътрешно движение и в начин за по-дълбока връзка с самите нас. В рамките на този първи стълб се развиват три основни форми: илюстративна арт-терапия в движение, синестетична арт-терапия и кинестетична арт-терапия. При илюстративната арт-терапия движението оживява чрез линията, формата и цвета. При синестетичната арт-терапия се свързват усещането, емоцията, възприятието и символиката. А при кинестетичната арт-терапия тялото, жестът и действието се превръщат в живо изразяване. Така първия стълб подкрепя успокояването, фокуса, емоционалната регулация, вътрешното изразяване и организирането на преживяването чрез изкуството в движение. Като част от този първи стълб беше създаден и мини-кит пилот арт-терапия в движение, метод Ирис, малка практическа книжка с прости упражнения, създадени да подпомагат отпускането, концентрацията и емоционалната регулация чрез изкуството. Този мини-кит е само началото. След него ще се появят и нови терапевтични тетрадки, мини електронни книги и други материали, които ще продължат да развиват и разширяват метод Ирис. Но метод Ирис не свършва до тук. Неговият път е по-широк и включва 4 основни стълба. Първият стълб е експресивно-творческият, в който изкуството се превръща в мост между емоцията, тялото, въображението и символиката. Вторият стълб е неврорегулаторният, който включва музикотерапия, емоционална регулация, дишане, ритъм, движение и мултисензорна стимулация. Третият стълб е функционалният, насочен към трениране на дейностите от ежедневния живот, двигателната координация, визуо-пространствената интеграция и дейности с терапевтична цел. Четвъртият стълб е когнитивно-рефлексивният, насочен към личностното развитие, терапевтичния разказ, размисъл, вътрешната реорганизация и терапевтичното обучение. Така метод Ирис се утвърждава като интегративна система в ерготерапията, в която теорията и практиката вървят заедно, с уважение към човека като цялостна личност. Завършването на този първи стълб не е край, то е основа, едно начало, една отворена врата към следващите пътища на метода. Защото там, където изкуството среща движението, умът преоткрива равновесието. Дишайте, усетете и позволете на изкуството да се превърне в движение вътре във вас, обединявайки теорията и практиката в рамките на метод Ирис. Каня ви на приятно пътешествие в света на арт-терапията в движение, а за да гледате новите ми видеа, абонирайте се безплатно за моя YouTube канал.